Общо 17 мултимедийни презентации бяха представени пред учители, ученици и гости. Проявата уважиха кметът на община Елхово господин Петър Киров, заместник кметът Пепа Кючукова, директорът на учебното заведение Тинка Танасова, помощник директорът Пенко Ханджиев и други. Виктор от 6-ти клас се представи с презентация на тема Хановете. Велислава от 5-ти клас разказа за княз Борис Първи Кръстител. Доника от 5-ти клас представи своята презентация за светите братя Кирил и Методий. Гергана от 6-ти клас също бе направила мултимедиен продукт за светите братя. Златомир от 5-ти клас запозна присъстващите с великите географски открития. Велислав от 6-ти клас разказа за Чили Иван от 6-ти клас представи информация за най-голямата държава в Южна Америка Бразилия. Стоян от 8-ми клас е направил сайт за Белограчишките скали. Михаела и Марияна от 7 клас разказаха за Ивет Лалова. Невена и Женя от 6-ти клас представиха клип за своята любима певица Аврил Лавин. Денислав и Димитър от 5-ти клас описаха пролетните празници и обичаи. Борис от 5-ти клас представи традициите, свързани. Ни ден. Саня от 5 клас представи своята презентация на тема Моето училище. Кристияна от 7 клас разказа приказка за едно училище. И Вета и Карина от 6 клас в своя клип показаха как учат, спортуват и се забавляват учениците. Пети от пети клас описа своя роден град Елхово, а Мария от 6 клас разказа за забележителностите на град Елхово.